става, хора? Днеска играем с Мони. Симеон Арсен. Той няма канал. Да сложичко в коментарите. Като имам 2 абоната, ма сено. Днеска играем Рейсов. И първо ще... аз първо ще започвам. Нямам пак. Говори по-силно. Това е моят рекорд. Те още не си ми минал рекорда. Съдо. Оправдание. Де. Той е 6-ти клас. Да ми кажа. Ако се чудите, защото ще му питате годината на колко. Сигурен съм. А вие знаете на колко съм аз съм казала. Все пак да повторя ти на колко си? Сега ще кажа. Ще ставам на 9. YouTube. Ма те знаят на колко съм години, бе. Няма нищо. О, дай. Дай, yes! Добре, дай газ. Дай му газ. Чакай така да направя. Дай му газ! Дай му газ! Дай газ на тази жигула. Сега тук трябва да засиля колкото се може по-силно. Дай! Минах рекорда! Минах нивото, what the fuck? I am the one. Не рекорд. Не рекорд. Колко пари ми даде? Много. Така, сега какво да апгрейднем? Ще апгрейднем. Това време той това аз не говоря. Нямаме повече пари. Нека, да играем. Играем срещу някакъв друг човек. Това не е човек. Това те знам. Тук се обърна. Не умираме, what the fuck? Не, това е мой рекорд. Дай аз да го мина пак, защото знаеш защо. Това ми е мой рекорд. Сега аз ще го мина. Да. Не съм друга кола. Да, знам. Той го е минал, виж. Трябва да го мина. Не, често, той е с друга кола. Какво се прави? Дай гъс на тази жигула. Това е състезание някакво сигурно. Не! Той дано да е фелнал. Какво е това? Аз се надявам да е фелнал. А ти? Тук сега трябва да засилям на макс. Дай. Yes. Чакай малко. Дай. Дай газ на тази жигула. Дали можем да подробим рекорда поне? Това видят. Добре, тук трябва да даваме боща газ. Пак. Бикай.
И сега ще се опитам и аз. Нещо стана? Това е 5 ниво сигурно. Да. Минавам го леко по леко. И той посмена. Да, минах го. Сега трябва да не фелна. Тук ще фейлиш, Аз съм като теб. аз тук мога да. И той аз. О, да! Давай. Сега дай гъс на тази шегула. Дай. Пръжък. О, как се... Браво, бе. Това не можем да минем. Да, много трудно. Виж, трябва... Може да се една секунда да помня. Той е стигнал 1 минута и 30 няколко. Видях. Мисля, че е стигнал 1 минута и 37. Ние сме стигнали 1 минута и 41. 96. Можем да го минем. Моли, ти можеш. Не, аз не мога. Да, защото не си минал нивото, нали? Но възможно е ти видя от мен как си минал нивото. Сега ще кажа, когато отиваш на голям скок, давай просто газ. Давай, сега, не, тук е голям скок. За малко. Ето, казах ти повече да засилиш. Не си го казвам. Стига. Сега какво да вгреним? Това... не нямам пари. Не съм видял. Какво да вгреним? Той е до 9-ти апгрейд. Дай, опции. Дай, стига. Тук ще загубя. Освен ако загубя малко рекорда му. Не, той ще направи нов рекорд, да не мисля. Вече направих една минута. Тук е голям скок. Това го знам. Чакай, искам да видя нещо. Минуто. Да, това е 5-то ниво. Чакай, това не е 5-то ниво. Не преди. 6-то. Не. 6-то е, бе. Не, пише, че сме на 5-то. Защото това трябва да го минем. Не само и картите трябва да минем. И това. Виж къде е толкова далече, бе. Това е възможно да го видя. Ако го мина, аз съм бог. Дай му газ. Дай газ на тази жугула. На тази ламарина жугула. Нали знаеш, че сме в Фейскам? Да, знам. Много по-напред съм, каквото е.
Окей. Дай! Yes! Много съм добър! Дай! Възможно е да го мина! Той къде е? Аз съм го минал, нали? Да. Окей. Така да не засилваш много. Добре, тук трябва да дам мощна газ. Много мощна газ. Добре, направих газта. Мина го! I am the one. И така, хода апгрейд. О, вече всичко по един апгрейд трябва. Да. След трябва да мина. Моля, ако не го минеш, ще си. Това е ново ниво, ме случи. Това е на първо място. Не, това пък. Сега е по играчка. Това много подскача. Трябва да вземем много хубави. Може ли нещо време? Много бързо кола има това. Дай. То не е честно. Уау. Той е невъзможно да го мине. Да, ма може. Ще малко. Айди, yes! Може да съм видел да става. Ще минам и вот. Няма да се счита. Дори да е минание. Аз съм убих. Да. И това ще е последно състезание. Що готвиш? Го копирам. Не копирам, да. И трябва да го биеш. Аз съм посечен. Ти пуши. Аз пуша в уши. Имам 400 палички. Не съм доста оперативно доста палички. Не го апгрейдим нашата. Да направим такива. Добре, вече забрай. Давай газ! Ти го настигна чака. И хората ще бъде всичко от този клип. Да.